режима. Това, което трябва да направим, значи направихме прозорци, направихме врати. Сега отвори няма да правим в момента, колони няма да слагаме, иначе по същия начин се слагат колоните. Нека да сложим един пода, единственото, което трябва, избира му се тип. Избира се дали е към отопляемо, ако не е отопляемо помещение или към земята. Даваме OK и си го изчертаваме като една полилиния, както направихме преди малко. OK. Съответно, тавана се прави по абсолютно същия начин. Така. Натискаме Enter и да разпознаваме, значи имаме под, имаме таван. Единственото, което остана да направим, е да определим помещенията. Отиваме в менюто изчисление на чертежа и отиваме на определене чрез точка. Аз ще го направя чрез точка, може и чрез стени. Маркирате всичките стени, които искате да са в едно помещение, но чрез точка е по-лесно. Показвам защо. Даваме определене чрез точка. Натискаме върху някои от помещенията, посочваме на някои от страната и програмата ми пита за име. И аз казвам, това ми е спалня. Съответно, програмата веднага слага и квадратурата вътре в спалнята. Повтарям с Enter командата. Давам тук, това ми е, да речем, стая 1. Виждаме, че стая 1 обаче не е хваната в цялото. Хванала ни е доста по-голямо помещение, отколкото това. Това означава, че някъде не сме свързали точно стените. Проверяваме къде, може би преди малко от вратите, където имаше някакво разминаване. Нека да видим. Да, ето тук всъщност не са свързани стените. Давам свързването на стените. Отново ще дам името, за да видим дали този път всичко ще е точно. Стая 1. Да, вече стая 1 си е това помещение. Съответно, това го правя за всяка една стая, за всяко едно помещение. Да. И така, направили сме стени, направили сме под, направили сме таван. Останалото, което трябва да направим, е да влезнем в